Окей, хора, здрасти, аз съм Синби. Днеска ще играем на надявам се играта да ви хареса. Смажте лайк, ударите лайк бутона, абонирайте се за каналът ми. И да, нека започваме да играем само заради. Тая игра се изтеглих вчера, защото ми хареса. И да. Може в началото да не е хубаво менюто, ама по принцип играта е хубава. Защото в началото менюто наистина не е хубаво. Отвратително е. Айди за... добре, зрели. Да. Така, ще откраним така. Това е нещо като подобно на GTI, но не е GTI. Да знаете. О, тая коя е хубава. Искам я. Аре бе! Абе. Ей, току-що мина същата. Ау! Ей! О-о. Не знам защо не бъгва. Ей! Това е така ми харесва. Искам я. Уи! Бягай! Тук кола да е минавала. Не. Уеху! Ей, че! Играта ще има в линка. По-скоро в описанието. Искам мотор. Ако се питате защо искам толкова много неща, защото ми харесват. Не! Така, стой малко, тапанар. Ще си отмъстя сега. От бащи не, аз идвам. Уехо! Къде отиваш, моето момче? Ох, мраза те. Хай! Стой на едно място и... Казвам ти да стоиш на едно място с приколата. Готина кола. Ама до днеска. Съжалявам, но и колата е моя. Ще си хода на където си поискам аз. Не мисля, че полицията ме следва, но много ме интересува. Мога да отида до полицията. Чай малко. Дай малко назад. Така. Оп. Ай. Ще да полицията да подам показания. Отивам към полицията. Така. What? Къде е полицията? Как ще е така? Ея полицията. Не, братле.
И ми се искаше да го правя. Знаеш ли? Но ти ме накарал. Защо не мога да те убия? Сега ако ми... Взимах, мислех, че някой ми е откраднал колата. Окей, не мога да подам показания, тогава ще смачкаме тази колекция. Ой, малко ябча сега. Ти на кой ще му се пречкаш, бе? Ти на кой ще му се пречкаш, бе? С тебе питам, ей. Чули, бе? Чули, бе? Чули, бе? Сега ще видиш тук. Аз съм убиец, трябва да бягам, да не мога да влеза в тъпата кола, псни ме. Добре, ще не мога да влеза наистина. Защо? Абе, вижте какво стана, бе. Освободени сте. Сега бъдете спокойни. Кола 3000. Сега ми вкарай. Окей, сега отиваме на някъде. О, море! Ти на мен ли, бе? После ще бяга ако тебе да пак. Опа. Кой сте, бе? То ми отразка колата. Ето я, преди да вчера, ето я стая кола, преди, нали, като се изтегли, ето я вчера ма блъсна. И сега ще си отмъста. Че малко братле. Като ма блъсна да виж, какво става с тя? Какво става, е това? А с тебе ми отраска колата. Са. Сега мога с... Ой, там май някакъв уж. Кога се изтегли играта или когато ако видите някакъв черен, значи той е зъл. Ето като например ето от къде ти е зъл. Не, оня не е бил зъл, е. What? Ти мен ли, бе? Къде има проблеми, бе? Само някой да ми открадна колата. Окей, колата ми изчезна. Се тая. Какво правиш, бе? Чакай малко сега. Той е лош. Запомнете, винаги можете да карате. Мотора е за мен вече. Да го призакарам. What? Това го бутнах. Sorry. Окей. Буя каша. What? Как ще е потрачено? What?
Нищо не разбирам. Не, благодаря. Не искам никаква лекла. Така. Ай, така беше як. Okay. Small wheel every day. Stop. You are Ой, чопцася. Цай стили хванове. Цай стили хванове. Не, още един път ще ударя. Ще ударя. О, куби. Значи то е лош. Падне в морето е. Още един патък. Нека главата е да ти влезне в морето. А така, перфектно. Сега трябва да се намеря превозно средство. Ооо, там има. Какво е това? Бате, какво е станало с теб? Бате, много ми дреми. What? Вижте го как е застанал! Спори на едно място. Окей, благодаря. Довиждане. Полицията ме видя. Абе, тапанар тук. Give me полиция! Аз бягам! Стоян! Бабо, трябва да съм на па. Какво? Какво трябва да си? Стоян, днес имаше рожден ден. На парка трябваше да отида в 10 часа. Но що не ми каза? Сега ще Той те е отишъл да обяда. Не, аз ще го питам дали е там. Не то бе ти го тук. И как можах да забравя? Защото покани ма на рожденият ми ден. Аз го видях. Стоян! Като отивах до чутки, беше на парка, вика ще дойде. И викам, той спи, след обед ще дойде. Само Георги и той бяха. Точно! Точно така трябва да. Чакай, ще му звъна сега да го питам. Опа, хора, това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, чао.